Здравейте! Започват минутите на вечната музика. Аз съм Марио Николов. Само два дни не делят от любимия ни месец май. Месецът, в който вероятно имаме най-много поводи за празнуване. Месецът, в който нашето предаване връчва годишните награди за музикално събитие на вечната музика, избрани от вас, нашата публика. Няма да повдигам повече завесата, защото е време да ви представя гостите, с които ще ви срещнем тази вечер. В предаването ще видите Васил Делиев и Янко Миладинов за музикалния си рожден ден. Васил Арнаудов, хоровият диригент, за когото талантът е отговорност. Антоанета Алексиева за бъдещите звезди на българския балет. За първи път нашето студио на Васил Делиев. Поводът за това гостуване е един вълнуващ концерт на Биг Бенда на Националното ни радио, с който бе отбелязана 80 годишнината на пианиста, диригент и композитор Янко Миладинов. Здравейте! Здравейте! Как дойде поканата към вас? Ами, поканата дойде по телефона от диригента на Биг Бенда, колегата Антони Дончев. Самия повод беше прекрасен. Аз въобще не се поколебах, тъй като с Янко Миладинов се познавам от 90-та година, тогава като студент в Музикалната академия, специално с оперно-симфонично дирижиране. Бях чест гост на Биг Бенда, с тогава диригент Вили Казасян и тогава пианист Янко Миладинов. Чест гост в качеството си на кибордист, който трябваше да попълва партии по повод Златен Орфей и такива събития. По-късно и като аранжор. В периода 2008-2011 година аз работих в Национално радио като аранжор и тогава много активно работихме с майстро Миладинов. Той беше диригент тогава на оркестъра. И въобще не се поколебах да приема тази приятна покана. Като щастие и налага някакво плодовластие. Вместо да закихаме след кишата, ние се усмихваме и въздишаме. Много млади колеги участваха в този празник, своеобразен. Това е някакъв вид символика, може би? Ами да. Значи от 5-6 години в Биг Бенда Национално радио има една инициатива Джаз Академия, където всяка година се канят млади изпълнители. Също в рамките на тази Джаз Академия се правят такива бенефиси на бележити наши автори на популярна музика, на Богомил Гудев, текстописеца, на Иван Стайков, на Ангел Заберски старши, Ачо дирижира тогава. Се ножа хубави цвете и ние ясно осъзнаваме, че може пролете. Тя самата идея да се поканят за този концерт, за тези 20 песни, които бяха селектирани от продуцента Майя Райкова, идеята беше да се поканят млади изпълнители, защото все още си има живи и здрави изпълнители, които са ги пяли тези песни до преди 40 години. И затова се наложи някои нови аранжименти да се направят.
Погрижихме се за това и аз мисля, че много приятен концерт се получи. Качучице, пленице, дъжд, байрите мие, жълт ми зухар ще плесне в яворова кория. Жълт ми зухар ще плесне в яворова кория. Как посрещна публиката този концерт? Ами имаше много аплодисменти и имаше много, имаше гости на концерта от всяко, различни поколения. Мои колеги, на които им споменах, мои студенти също казаха, че с удоволствие са отишли и са били много приятно изненадени, защото в интерес на истината ние свирихме някои песни, които са доста така позабравени от 70-те, 80-те години, които сега с, в изпълнение на млади хора, с нови аранжименти, прозвучаха много актуално. Вие бихте ли могъл да кажете с какво е характерна музиката на маестро Миладинов? Да, бих могъл да кажа, защото аз го изследвам сега и по-точно негови такива авторски фолклорни мотиви в неговите песни. Значи той има песни, които са много характерни, като Пирински води в изпълнение на Мими Иванова, на Лазарки в изпълнение на Маргарита Хранова. Сега тези двете песни бяха изпълнени, тя си ги избрал Дивна. Чудесно изпълнение. Това са песни, които си има авторски фолклор. Мотиви в пеенето, в инструментариума, които са много интересни. Много интересни. И сега, като ги свирихме в изпълнение на Дивна, ми прекрасно си прозвучаха. И текат към дедо, весело мътни вари. Вътрешка празнично алена, върху ми дера габаро, бяло дете търкаля, червено златна ябълка. Сеято мокра померие, далеч от това есе, търкото крива на себе си, златна птица, лазърска песе. А умелото съчетание на стиловете? Да, да. Значи, ние свирихме песни от 70-те години, това си говорихме с колегите, че това си е Motown музика, тогава, нали, Motown, Jackson 5 и цялата, и всички тези плеяда от американски изпълнители, ми звучността беше такава. Да чуем какви мисли вълнуват и самият рожденник. Като пианист дължа най-много на професор Жени Ковач. Тя е френска възпитаница. Ученичка на Кортой, на Ивон Лефебюр. Станах лауреат 59-та година, най-младия от възрастовата група от 16 до 30. И просто нищо друго не ми е било в главата, освен да стана музикант. А съжалявате ли, че оставихте пианото? Абе не съжалявам, защото докато влезе на човек един път така огънчето, успях да се реализирам в пълнота, ако мога така да кажа. Тоест и като пианист, и като аранжор, като композитор и последните ми 13 години от кариерата като диригент на оркестър след Велика Засяна. Не живям за хиляди години, но внезапно осъзнавам сам, че и той ще мине, ще отмине. В професията съм направил почти всичко. Съм постигнал. С толкова много хора сте работили? С плеяда, музиканти, най-доброто. Каймака на в България, в областта на джаза, на поп-музиката. С всички певци съм работил, от възрастното, по-възрастното и по-средно поколение. Намирате ли разлика сега? Всяко поколение носи нещо ново. Обаче нещата трябва да се въртат и да върват напред. Те имат друг вкус, имат друго възприятие, интересите си им по-различни, амбициите си им по-различни.
в очите им има живец, искра и се чувства, че това, което правят, го правят с удоволствие, което мен ме удовлетворява. Той си не в спокойните атоми на незримия въздух при мен. Пърха звънкият смях на децата ни и шепти в мълчаливия ден. Аз нон-стоп работя от професионално от 62-а година. Се уволних. Нито един ден не е имало така да се излежавам и да се чешам по главата. Стотици партитури съм оркестрирал. Имам няколко стотин също мои песни на чужди автори, на мои колеги тук, българи. Чужди произведения са. Правил съм и за филми, оркестрации. Работил съм с колеги от... Да не ги изброявам. Борис Караденчев, Тонче, Русев, Морис, от по-старото поколение. Да, почти да не ги... С всички съм работил. И като пианист, и като аранжор, и като диригент. Да. Така че... Щастлив човек сте. Ами, не мога да се оплача, откровенно казано. Остава да видите. Васил Арнаудов, хоровият диригент, за когото талантът е отговорност. Антоанета Алексиева за бъдещите звезди на българския балет. За музикалния талант, емблема на българското хорово дирижиране, Васил Арнаудов, ще ви разкажем в следващите минути. Васил Арнаудов е роден във Варна на 1 май през 1933 година. Първите му диригентски опити са още на 12 години с детския хор на Варна. На 15 години вече дирижира градския младежки хор Стефан Йовчев. През 1951 година е приет в Националната музикална академия със специалност хорово дирижиране в класа на професор Георги Димитров. Години след дипломирането си, той вече е преподавател в Музикалната академия. Той е професор, декан на теоретичния факултет и заместник ректор. От 1963 година започва да работи с хор Родина в Русе. На този хор той посвещава целия си професионален път. И печели много международни награди, най-голямата от които е през 1988 година на най-престижния световен фестивал за самодейни хорове в град Ланголен, Великобритания. Хор Родина печели първите места и в четирите конкурсни категории и получава званието Хор на света – абсолютен прецедент в историята на фестивала. През 1966 година Васил Арнаудов създава в София втората хорова формация, на която също не изневерява до края на жизнения си път. Първия камерен хор у нас – Софийски камерен хор Любомир Пипков. С двете хорови формации той печели общо 35 първи награди на международни фестивали. Васил Арнаудов е първият председател на новосъздадения Български хоров съюз. Негова е идеята в полунощ по Българското национално радио да звучи нашият химн. За своя принос към българската музикална култура той е отличен с множество награди, включително най-високото държавно отличие за принос към културата, изкуството, образованието и науката. Орден Свети Свети Кирил и Методий. Умира само на 58 години през 1991 година, а създаденият от него Софийски камерен хор
приема неговото име. Наш гост в студиото днес е Антоанета Алексиева, дългогодишна прима балерина на музикалния театър, хореограф, балетен педагог. Здравейте! Здравейте! Вашите ученици напоследък се изявиха доста в международни конкурси, получиха доста награди. Как постигате всичко това? Ами, с много любов и много труд. Да, аз съм много щастлива, защото това детенце, с което работя сега, то е 10 годишно, казва се Илайда Хюсеинова. Нейната педагожка по модерен танц ме намери, Мария Озунова от танцово студио Амелия, и ме помоли да работя с нея класически балет. И това е едно невероятно дете, което е заредено с огромна емоция, с страхотна харизма и много трудолюбиво. Другото дете, с което работя, е Гергана Ситарска. Тя вече е в балетното училище, в 8-ми клас. Наистина също много талантливо, прекрасно дете. И с нея спечелихме в Берлин втора награда и сребърен медал на танц Олимп. Това е един много престижен и много тежък балетен конкурс. И аз съм много щастлива, защото до сега в раздела характерен танц абсолютно никой българин не е печелил. И всъщност малко са българите. Миналата година бях с Лора Илова, също детенце в балетното училище. Тя спечели първа награда с една хореография на Ангелина Гаврилова. И другият човек, който е печелил трета награда преди няколко години, преди пандемията, беше Георги Капитански. Всъщност това са трите деца, които са спечелили танц Олимп. И за мен е много, много голямо щастие, че нашата съвместна работа е увенчана с нещо такова. Илайда Хюсеинова, сега с нея бяхме в Турция на един също много престижен балетен конкурс в Бурса, The Arts, казва. Тя там спечели първо място и всъщност всичките първи места в раздела и в Contemporary, и в Класика, и Гергана Ситарска второ място. Също бяхме на един балетен конкурс в Нови Сад, сега се връщаме от там. И там спечели златен медал, така че надявам се това дете да има на един прекрасен път творчески. А и вие имате повод и за радост, и за гордост в този случай? Да. Какво очаквате от вашите възпитаници, когато почвате да работите? Очаквате ли да видите нещо от себе си в тях? Или просто се съобразявате единствено с техните качества? Нормално е педагога да повлияе по някакъв начин на учениците си. Нещо, което мога да кажа и да благодаря на моята учителка Емилия Кирова, която винаги ме е съпътствала,
Аз от нея съм взела страшно много. Тя много ми е дала. И другия педагог, Любов Фоминих. За съжаление, и двете не са между живите, но това са хората, на които аз мога да благодаря моите педагози, които са ме изградили и са ме направили като артист, като балерина, като човек. Защото педагога по някакъв начин възпитава неговите ученици. Повече талант или повече труд? Без труд нищо не става. Но Майя Плисецка е казала талант, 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 99%. И физически качества? По никакъв начин не мога да кажа, че един човек, на който не са му изсипани качества, които би трябвало да има за балетен изпълнител, които не са му изсипани от Господ, така, не може да стане балетен артист. Напротив, има много примери в балетния ни свят за хора, които са с средно качество данни и които са станали звезди. Но все пак ги имат качествата. Но ги имат качествата. Най-голямото качество е да имаш харизмата. Когато излезеш на сцената, публиката да те гледа, да я приковеш и да има ето това. Доколкото зная, вие с Светлин Евелинов правите един балетен конкурс отскоро. Да, това е Варненски балетен фестивал. Всъщност организаторите и хората, които го правиме, директорите, арт-директорите сме аз и Светлин, а пък организацията и финансовия директор, това е Франциска Йорданова от Варна. Миналата година и тази година ще бъде от 3 юли до 7 юли. Това е един балетен конкурс, в който има няколко раздела: класика, контемпорари, модерен танц, характерен танц, танц-театър и конкурс за хореография и за хореограф. И покрай конкурса има много мастер-класове, гости и жури. Тази година ще бъде 11-членно жури. Конкурсът е много сериозен, той е тежък балетен конкурс с изискванията за една добра подготовка в класическия балет, в модерния и в характерния танц. Сега очакваме участници от Румъния, от Щатите, от Китай. И надявам се да стане пак един голям и хубав форум. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Желая успех на всички тези начинания и на вас лично. Благодаря ви много. Thank you.
През месец май очаквайте годишните награди на Вечната музика. А сега завършваме нашето предаване с едно изпълнение на победителя в категория джаз за миналата година. Военния биг бенд с диригент Цветомир Василев.